Благодаря ви за възможността за това участие. Аз ще бъда много честен с вас, за да кажа, че като мъж в разцвета на силите си, дълбоко не се вълнувам от това какви са били приоритетите на последните 30 години и как ги четем и анализираме. Просто ми дойде до гуша. Дойде ми до козирката да слушам анализи на полярно ляво до полярно дясно през зигзагообразен център и така нататък. Това, което ме интересува, е какво се случва днес и какво ще се случи следващите 10 години. Защото живота ни е твърде кратък. Разбира се, съм готов с огромно удоволствие да слушам мъдреци, каквито са академик Дончев и професор Неделчев и много други, разбира се, които имат достатъчния капацитет да четат историята и, така да се каже, да водят нацията напред с анализите си. Неспособен на това, обаче аз се интересувам много повече какво ще случи днес и утре. И в контекста на този панел, и като колега юрист на Кирил, търсейки документ, върху който да стъпим за разговора, намерих само един. Бих искал да кажа, че този документ прескочи общественото внимание през последната година, даже две. Той по никакъв начин не получи обществена реакция и по никакъв начин не беше предмет на обществени дискусии, пак така от мъдреците на нацията и от съответните заинтересовани страни, в това число работодателските организации, в това число тристранката, в това число синдикатите, в това число десетки, може би стотици неправителствени организации, които би трябвало да бъдат не само с отношение към документа, но и с покана за участие в неговата разработка. Кой е този документ? Това е Националната програма за развитие на България до 2030 година. Това е един рамков стратегически документ от най-висок порядък в йерархията на националните програми, който детерминира визията и общите цели политики за развитие във всички сектори на държавното управление. Документът определя три ключови стратегически цели, които ще споделя с вас и аз в последствие ще кажа няколко думи само за една от тях, в която се чувствам малко по-компетентен. Това е документ, разработен от настоящото управление, от правителството на Борисов 3, като той е сериозен ангажимент на правителството, приет в програмата за управление на нашето правителство за периода 17-21 година и е приет с решение 447 на Министерски съвет още през 2017 година. Приет е като драфт, като проект, върху който обществото трябва да дискутира и да говори. България 2030, както е неговото работно заглавие, стъпва на специален, нарочен анализ на социално-икономическото развитие на страната ни след присъединяването ни към Европейския съюз 2007 година и цели да идентифицира ключовите проблеми във всички области на националното развитие. След одобряването на този документ, Министерският съвет на неговите цели и приоритети предстои самото правителство да детайлизира по приетите вече приоритети, да направи предварителна оценка на въздействието, каквото е изискването на всеки законодателен акт и, разбира се, да разработи подробен финансов план за неговото реализиране, защото който и каквото да ви говори, става дума за пари. Дайте сега трите неща, защото петте минути минах. Да. Трите неща. Само искам да ви прочета какво пише в проекта Визия 2030. Как изглежда България, считана от днешна дата след 10 години? Тя изглежда така. През 2030 България е държава с висок жизнен стандарт и конкурентноспособна икономика. Страната разработва и внедрява иновации във всеки сектор на икономиката, адаптирайки се към променещия се свят чрез своето високо образовано, креативно, солидарно и здраво общество.
то представлява плодородна почва за идеи, предлагателна сила за инвестиции на човешкия капитал. Уникалните културни, природни дадености на българските региони се оползотворяват отговорно и устойчиво. Те са интегрирани помежду си със света посредством високоскоростни, пътни, оптични връзки, утвърждавайки мястото на страната като кръстопът на идеи и блага в Европа и отвъд. Българският гражданин играе главна роля в бъдещето на своята държава. Има богати възможности за личностно и професионално развитие, живее и справедливо и толерантно общество, в което му се чува гласът. Това може да се прочете и в работническо дело. Дайте нататък астрите. Това е България според този документ 2030, по който не сме чули особен обществен дебат. Стратегическите цели са три. Те са демографски подем, намаляване на неравенствата и технологичната трансформация. Аз бих искал да говоря за технологичната трансформация, няма да остане време. За това има 25 секунди, кое е най-важното? Така че ще се въздържа, ако остане време в рамките на панела, ще разкажа малко повече какво означава технологична трансформация, какво трябва да се случи в следващите година до две и най-вече за така наречената 5G технология, която е новото електричество на световната икономика, за която всички говорят, а България предстои тепърва да разработва национална програма. В тази връзка беше проведена миналата седмица първата институционална среща в НДК, заедно с правителството, Комисията по регулиране на съобщенията и сектора на телекомите. Изчитам, че това е първата и ключова среща, която ще определи екосистемата за развитие на технологичната трансформация в България.